Добър вечер, в понеделник 25 май започват новините на ТВН. Аз съм Емануела Миланова. Ето акцентите от деня. Как се оцелява без ток и вода в 21 век? ТВН изпраща абитуриентка. На метри от северната врата на България цари мизерия, хора живеят от години без ток и вода. Трагедията им е част от грозното лице на Дунав мост, което посреща чужденците. Добре покрито зад оградата на благоустроения булевард Тутракан. От години в полусъборените куптори до бившата тухлена фабрика по булевард Тутракан не тече вода и не светят кружки. Там обаче продължават да живеят хора. Те твърдят, че схлупените къщурки са на бизнесмена, който стопанисва съседния пункт за изкупуване на метали край тях. Всеки месец му плащат по 35 лева наем. Сумата стига за покрива над главите им, но не и за ток или вода. Преди време хазяинът спира да погасява сметките, твърдят ощетените. За себе си казват, че живеят в миналото. Времето е спряло. От месеци не са гледали телевизия, вечерят на свещи. В момента живеем 100 години назад, ако не и 150. Те преди хората по-хубаво са живели от нас. А готвим и сме взели газкот, но на тях готвим. Пък се къпим, ставаме тубичка е там на цемента, като се стопли водата, 10 литрова, отиваме там на зеленото отбора и ще се къпим. 7-8 души живеем в две стаи. Молим се на хората за вода. Даваме пари, някой път събота и неделя оставаме без вода. До преди 5 години в 10 къщи са живеели 24 фамилии. Днес обитаемите имоти са 4, толкова са и оцелелите семейства. Останалите са се изселили. 4-5 са и кучетата, с които съжителстват. Хората са благодарни, че има къде да живеят. Надяват се някой да ги спаси от кучешкия живот, който са принудени да водят. ТВН ще продължи да търси собственика на имота. Градушка е паднала на червена вода, съобщиха от селото. По думите на кмета на населеното място, Румен Русев, някои от ледените късове са били с големината на орех. На много места са нанесени сериозни щети на селскостопанската продукция в дворовете на стопаните. Минаваме на социална тема. За занемарени нови площадки в центъра и големите квартали на Русе алармират майки. Те са убедени, че благоустроените съоръжения не гарантират безопасността на децата. Монтирана преди около година, вече са изпочупени люлки, препълнени кошове за буклук, неизползваеми съоръжения и изкъртени врати. Така изглежда детската площадка между блоковете Инджево и Вода и Румяна в квартал Здравец Исток. За лошото и състояние алармираха майки. Те твърдят, че причините са няколко. Недобросъвестни тинейджери сядат, ритат и плюят по уредите. Няма и периодична поддръжка. Са здрави люлки и парзалка, но обрасла в трева. Това пък е мястото за игра на децата от блок Българска роза по булевард Скобелев. Родители се възмущават, че пясъчникът е станал отходно място за кучета и котки и развъдник на кърлежи. На места растителността е по-висока от децата. Хората отказаха да застанат пред камерата на ТВН, но обясниха, че една площадка не може само да се обнови. Трябва и грижа, за да няма трагедии. 40 детски площадки в различни квартали трябва да се обновят за 2 години с 878 400 лева, съобщиха от общинската управа. 25 от тях се реновират с пари от местния бюджет, а за останалите се разчита на средства от държавата. Емисията ни продължава със съобщение. Второ районно управление Русе издирва момиче на 17 години от Бъзън, което е напуснало дома си в началото на месеца. Тя е на видима възраст 17-18 години, ръст 150 см, нормално телосложение, мургаво лице с дълга права коса. Сигнал можете да подадете на телефони 082 882 443 или 882 881. Към друга важна тема. 296 са кандидатите за личен асистент, а 388 трудно подвижни хора ще ползват социалната услуга в община Русе. Проектът Нови възможности за грижа се финансира по оперативна програма Развитие на човешките ресурси. Първият етап за прием на заявления на кандидати за длъжността личен асистент и желаещи да ползват социалната услуга в община Русе вече приключи. 195 от общо 296 души са одобрени. Те ще се грижат за 322 възрастни и 66 деца с увреждания. Абсолютно всички, които са подали заявления да ползват услугата, са одобрени, оценени,
но съобразно индивидуалните им потребности има списък, в който първите 31 деца от 66 ще ползват услугата, съответно от 5 до 7 часа е при децата, а при възрастните 92 ще ползват услугата. Там съответно също са разписани до 5 часа. Диан Господинов е един от кандидатите за услугата личен асистент. Защо подава документи? Както повечето хора, които са включили, смятам, че и аз имам нужда от това. В същността си програмата би била много полезна и ще бъде, аз съм сигурен, стига да могат наистина повече хора да се включат. Лични асистенти на всички 31 деца, които ще ползват услугата, са техните родители. За повечето възрастни ще се грижат техни близки или роднини. Дирекция социално подпомагане в Русе вече обучава одобрените лични асистенти. Те трябва да се сработят с класираните потребители и да сключат договори за социалната услуга. Сградата на КАТ в Силистра се руши. Тя застрашава не само служителите на пътния контрол, но и гражданите при регистрация и технически прегледи на автомобилите. За да се обезопаси и укрепи, са нужни пари. Иванка Тодорова работи като системен оператор в КАТ повече от 30 години. Днес дългогодишната служителка признава, че от година насам идва на работа със страх. Като работихме, започна да пука стъклото и тогава видяхме, че хвъркна това парченце, което е там. Колежката й се отървала на косъм стъклото да не се стовари върху нея след поредното пропадане на сградата. Постоянно падат песъчинки и камъчета от втория етаж. В съседната стая може би ръката си да караме и се вижда свети в коридора. Сградата започнала да поддава след поройните дъждове миналата година. Появилите се огромни пукнатини не само превземат двоетажната сграда, но са на път да сринат и цели стени, като тази в халето за технически прегледи на колите. Опасно е за самите посетители, за служителите е страшно. Често ми се налага да идвам тук, да ви кажа честно, страх ме и избягвам определени места, ги избягвам просто, гледам на бегом да се изнеса оттам. За аварийно укрепване през миналата година от Министерството на вътрешните работи заделили само 10 000 лева. С което са направени подпорни гради и укрепване на стълбището между първия и втория етаж и около сградата пропукванията са бетонирани, с който считаме, че поне водата, която е навлизала по сградата, е спряна. Сградата обаче продължава да пропада. Само за геодезически проучвания и проектиране са необходими не по-малко от 30 000 лева. От 27 май до 7 юни ще се подменя контактната тролейбусна мрежа по булевард Генерал Скобелев в Северното платно от кръговото кръстовище до спирка Чайка, съобщават от общината. Ремонтът е част от проекта за интегриран градски транспорт на Русе. Поглед към АППД. Директорът на Агенцията за проучване и поддържане на река Дунав, капитан Павлин Цонев, подписа в Белград споразумение за поддържане на информационен портал. Той предоставя подробна и лесно достъпна информация за плавателния път във всеки участък. Информационният портал за река Дунав се създава по проекта Невада Ду от програмата за трансгранично сътрудничество 2007-2013. В първата среща на учредения борт на директорите на речните администрации от крайдунавските страни в Белград участва и изпълнителният директор на АППД капитан Павлин Цонев. Работата на борда ще продължи след като приключи Невада Ду. Една от дългосрочните му задачи е да се поддържа информационния портал. Обединява всички данни, които ние получаваме и публикуваме в този информационен портал. Той е свързан с кораблоплаването, с кораблоплавателния път, така че всяка една страна за поддържането на този портал трябва да отдели малко финансови средства. denukportal.com се поддържа технически от Унгария. Останалите крайдунавски страни трябва да подават на време информация за прилежащите им речни участъци. Всички потребители имат свободен достъп до предоставените данни. Два месеца преди официалното откриване в Арена Русе се работи без почивен ден. Площадката пред многофункционалната спортна зала трябва да е готова до 4 юли. Арена Русе ще се открие на 23 юли с концерт на Лили Иванова. Два месеца преди крайния срок строителите работят по всички компоненти на многофункционалната спортна зала. Изпълнителният директор на проект Русе Георги Пейчев е категоричен, че сроковете ще се спазят. Двете тренировъчни зали под главната са почти готови. Предстоят да се монтират осветлението и спортните настилки.
На 15 юни се очакват подвижните трибуни за представителното игрище. Системите за озвучаване и оповестяване вече са изградени. Техниката ще пристигне през следващия месец. Спортното осветление ще се изработи до края на юни. На 26 май ще се подпише договор с фирма-изпълнител. Алпинисти монтират в подпокривното пространство звукопоглъщащи материали за по-добра акустика. Довършват се циментовите полирани замазки в коридорите и всички помещения. От страната на булевард Липник се изграждат фундаментите за така наречените чилъри. Там ще се поставят две 9 тонни 1-мегаватови машини. С тях ще се охлажда водата при климатизацията на съоръжението. Прави се и ОВК шахтата. Тя ще захранва със свеж въздух общо 33-те климатични камери за всички помещения. Служебният паркинг от към градския стадион ще се асфалтира. Площадката пред залата ще е готова до 4 юли. Замразеният строеж в съседство ще се обезопаси и покрие с рекламни пана за официалното откриване. И ТВН изпраща абитуриентка. Ралица Господинова днес има бал. Красавицата, която води всеки петък вечерната ни новинарска емисия, завършва английската гимназия Гео Милев. За Ралица Господинова завършеното средно образование е ново начало. Надява се, че новият етап от живота ѝ ще бъде по-интересен и изпълнен с повече предизвикателства. Абитуриентката се чувства напълно готова да ги посрещне. Тя няма да забрави бала, но не го оценява като най-важен. Аз не съм от момичетата, които мислят много за този ден и не съм отделила много време, нито средства. Една от ваканциите ни през април отидох до София, за 2 дена точно си избрах туалет и това беше много експедитивно, не съм се чудила особено много. А като средства също не съм похарчила особено голяма сума. Гледах колкото се може по-малък бюджет да заделя. Зрителите на ТВН познават Ралица като водеща на петъчната вечерна емисия новини. Израснах много бързо, в смисъл успях да малко или много да се почувствам вече по-зряла. Отговорността, която имам към вас, ме научи да съм отговорна не само към себе си, към други хора, да работя в екип. Страшно много ще ми липсвате, особено просто дори колкото и странно да прозвучи, аз съм прекарала повече време с вас, колкото с учениците си. И наистина съм много благодарна за възможността, която получих да бъда част от екипа. Ралица ще продължи да учи в Лондонския университет Гринвич. Тя вече е приета по специалността връзки с обществеността и комуникации. Защото от дете винаги съм искала да изляза извън България. Родителите ми успяха да ми дадат възможността да видя най-красивите кътчета от страната ни. Не мисля, че има място, което не съм посетила. И имам желанието да видя повече от света. И мисля, че по този начин, бъдейки между различни националности, ще мога да го направя най-бързо. Момичето на ТВН ще се идва в България, за да се вижда с близки и приятели. За сега не мисли да се връща окончателно, след като завърши. За да се издържа в Англия, тя ще получава стабилна подкрепа от родителите си. Обещава си да работи, докато учи. И си пожелава да е здрава, щастлива и обградена с повече позитивни хора. Състезателката на боксов клуб Русе и европейска шампионка Стойка Петрова и треньорът на женския национален отбор Павел Сяров ще защитават честта на Русе и България на първите европейски игри Баку 2015. Надпреварата ще се проведе от 12 до 28 юни в столицата на Азербайджан. Ще участват 50 държави в 30 вида спорт. България ще се включи в 23 от тях. Дунав спечели с 5-0 в 13-минутен матч. Драконите победиха у дома септември 98-ма от Тервел. Гостите пристигнаха с недостатъчно футболисти. Те започнаха с 8 души, после 2-ма се контузиха и реферът прекрати куриозния двубой предсрочно. Футболистите на Веселин Велико спечелиха последното си домакинство за сезона. Те победиха с 5-0 в септември 98 от Тервел в матч от 30-я кръг, продължил едва 13 минути. Гостите започнаха двубоя само с 8 играчи. Това допълнително улесни русенци и Андреас Васев вкара първия гол още във втората минута. Веднага след попадението състезател на гост се напусна заради контузия. Драконите отбелязаха още един гол чрез Светослав Читаков. Тогава вратарят на септември също се контузи и напусне терена. Главният съдя Веселин Гацев се принуди да прекрати двубоя в 13-та минута. Заради конфузната ситуация Българския футболен съюз наказа гостите с 3 служебни гола, което оформи крайното 5-0. Дунав има още един матч от първенството.
В сряда на 27 май драконите гостуват на 4-я Суворово в отложена среща от 29-я кръг. Мечките Bull Market спечелиха регионалния турнир на Ариана Аматьорска лига. Спортен комплекс Аристон в Русе беше домакин на финалите. Отборът на мечките Bull Market ще представя Русе в националните финали на Ариана Аматьорска лига. Тимът победи с 3 на 0 в ЕК Русе в последната среща от регионалния турнир и ще спори за титлата с първенците от останалите 5 групи. 39 отбора от 5 области участваха в надпреварата на базата на русинския спортен комплекс Аристон. След 2 дни на емоционални срещи с много голове беше излъчен и крайният победител. Мечките Bull Market ще имат двоен стимул за победа в финалния турнир. Освен традиционната награда, матч с футболния шампион на България за сезон 2014-2015, те ще играят и за подготовка на професионален тренировачен лагер в чужбина. Големият финал през миналата година се игра на площад Свобода в Русе. Малките Орли на Лудогорец набор 2001 се подготвят за международен детски турнир в Берлин. Бъдещите шампиони ще представят България в оспорвана битка с детски състави на клубове от 24 страни. Те ще могат да гледат на живо финала на шампионската лига между Реал Мадрид и Ювентус. В турнира децата на Лудогорец ще имат шанс да премерят сили с водещи школи като Челси, Атлетико Мадрид, Лацио и Цървена звезда. Има организирани работни срещи с колегите от тези школи. Надявам се при тези срещи разговорите, които ще проведеме, да бъдат ползотворни, да обмениме опит, ако щете и обмяна на кадри по отношение на специализации в някои от тези школи. Децата на Лудогорец излитат за столицата на Германия на 4 юни, ще останат там на 5 и 6, като вечерта на втория ден ще проследят на живо финала на Шампионска лига между Барселона и Ювентус. Да, разбира се, вълнуваме, но до там има доста време и не се знае кой ще пътува и трябва да се постараем много на тренировка, на мачове, за да пътуваме. Но усещането е прекрасно, че пътуваме на такъв турнир. Лудогорец смятат, че са заслужили поканата за участие не само заради успехите на представителния тим, но и заради професионалната работа в клуба изобщо. Знаете, че Лудогорец вече е предигателна сила не само за млади таланти от цяла Европа, а и за треньори. Мога да призная, че имам на имейла доста CV-та на треньори на изключително високо ниво, говоря, а и про лиценз с желание да работят при нас. Турнирът се организира за четвърта поредна година, като това ще е първото участие на детската формация на клуба от Разград. Такива бяха по-важните новини на 25 май. Дали утре ще вали, ще разберем от прогнозата за времето. Останете с TVN. Спокойна вечер!